Като си говорим за Слънчевата система, едно от украшенията ѝ си остава Сатурн. По този случай неотдавна електронното издание Sky and Life публикува данни от допитване, според което повече от 80% от включилите се в него смятали, че тя е единствената планета с пръстени. Но така ли е наистина или има и други планети с подобни екстри? Слушаме администратора на сайта Cosmos.bg Светослав Александров. Да, разбира се. Макар че действително от Земята с наземна телескопична техника ние можем да забележим само пръстените на Сатурн. Обаче с космическата техника ние постепенно откриваме, че и други планети, всъщност всички газови гиганти, Уран, Нептун, Юпитер, Сатурн имат пръстени. А от миналата година имаме така хипотези, спекулации, че и някои от луните на газовите гиганти могат да имат пръстени, като например Рея, луна на Сатурн. Да, втората по големина всъщност. Нека уточним, луна или да. Естествен спътник на Сатурн след Титан. Добре, оказва се, значи, че доста планети имат пръстени, в това число и някои спътници. Налага се да преразгледаме тривиалните си представи и клишета в този смисъл. От какво се образуват самите пръстени? Какво представляват те? По принцип има доста хипотези за образуването на тези пръстени, обаче общоприето мнение е, че те се образуват от отломки, от прахови отломки, ледени отломки. Една така доминираща хипотеза, която се приема сред астрономическото общество, е, че всъщност пръстените представляват някакви отломки от някакви луни, които в последствие са се разрушили, разпаднали и оттам идват праховите частици. Добре, в последна сметка все пак обаче Сатурн си оставя, така да си каже, господарът на пръстените. Властелинът на пръстените. Колко пръстена има Сатурн? Ами два големи, така се забелязват. Има естествено и процепи.